Разбрахте ли какво се случи? Тази песен, втората, е със заглавие «Що ми домиляло мале е баничанско поле». Те много държат да си я изпеят. Това е типично за македонския ни край. Тръгне ли македонска песен, край няма. А инженер Иван Банчев, нашия отговорен оператор, тръгва с камерата към мен, так му и аз да заговоря, да кажа, че в момента се намираме в сърцето на нашия македонски край. И те запяха. Много ще ни пеят в днешното предаване. Аз съм ходила в Лъжниц. Знам, че там съвсем наблизо е Корниц. Обаче Баничан е пък на колко километра? Той е на 7 километра от Гоце Делчев, на 6 километра от другото село. Да попитам веднага, Вили Зайкова, това ли е сърцето на нашия македонски край? Благодаря. Село Баничан е старо село.
по исторически данни, то датира от 5 век. То се състояло от три махали – Тумбите, Падарницата и Сърничето. След падането на България под турско робство, двете махали – Тумбите и Падарницата се изселват. Предполага се, че част от тях са заминали към днешна Сярска баница, а други към днешно Банско. Остава само Сърничето. То е най-голямата махала. Там се намира черквата, голяма черква, Свети Петър. Там са и гробищата, които до днес личат. Има минерални извори, в които днеска се бутилира минерална вода. Тези минерални... селото било близко до централен път и често пъти минавали баши-базушки орди, които нападали селото. Но на особена прицел били минералните извори, там където жените отивали да перат. Затова селените решили, за да не се гаврят с жените турците, решили да се изселят. По предание, по легенди, натоварили една волска каруца с тежки камъни и тръгнали към най-близката клисура. Това е така наречената Дабайска клисура. Много романтично място, много красиво, много тихо, запазено от ветрове, с кладенци за вода, питейна вода, сива вода, планинска вода, много хубаво място. И се там се счупва колата и те се заселват там. Почват да строят нови домове, селото се разширява и през 1864 година построяват черквата Свети Архангел. 30 години след това, преди това искам да кажа, че в нартиката на черквата е имало една стайчка, която е била килийно училище. Моята баба често разправяше, че на плочи са писали с такива пирони. Да. След 30 години, 1894 година, се построява училище. В двора на черквата е училището на два ката. Долния кат е кмета на селото, а в горния кат се намират учебните стаи. Те са две учебни стаи, голями учебни стаи, класовете са сляти. Назначават учители и учителите идват вече генератори на нови идеи в селото. Започват да убеждават родителите, че не само с скотоводство и земеделие трябва да се занимават техните деца, а да ги изпращат в близкия град Неврокоп, който сега е Гоце Делчев, да се учат. И наистина, те побеждават. Започват най-напред да отиват момчета да се учат, след това момичета и така интелигенцията на селото расте. Учителите подготвят драмата Иванко. Аз си спомням, била съм на 10 години, когато я представиха в една от учебните стаи при много примитивни условия. Женските роли се играеха от мъже. Да, обаче... Много голямо впечатление това направи населените и от тях се зароди една надежда, че за в бъдеще все ще има такива представления. И наистина подготвиха младите хора и подигото. Спомням си, Бай Стойко Вардарев играеше ролята на Марийка, дъщерята на Стоян Воденичаря. И до днес ние го каним като почетен член на нашето читалище. Обаче... Раздвижват се младите хора, виждат при какви условия живеят в града и решават да се премести селото от тази клисура. Изготвя се нов план на селото, общинската администрация е съгласна и се премества селото долу на централен път. В днешния вид за около 2-3 години израсна Баничан. В този си вид. Да, с двуетажни къщи, с хубави дворове, с канализирано, с асфалтирана улица и изобщо много хубаво. Но ни липсваше читалището.
старото читалище от селото, което беше просто там беше насочена цялата младеж, пък и възрастни. Всички празненства се провеждаха там и ние много го обичахме това читалище. Младите хора го поддържаха, имаше хубава градинка с алеи, пейки, две плачущи върби, прекрасно място за отдих, но новото победи. Лека по лека селото старото обезлюдя и читалището грохна. Нямаше кой да се грижи за него. Доста е километър и половина далече новото село от старото. И вече построи се ново училище. Но партийният секретар, който беше тогава, много инициативен човек. Да, баничани вика са научени. Старото читалище го построихме на доброволни начала. Дайте и сега да направим. Направихме всички се, ние от училището, аз съм бивша учителка, 37 години съм учителка била, да, и всички, и децата от училището, всички помогнахме. Полевъдната бригада, този, който беше председател на ТКЗС-то, той също много помогна и изградиха уж нещо физкултурен клуб, а то стана читалище. Грамадна сцена, грамаден салон. Ама не убили? Да. В новото село вече. Ама изградиха го и после го развалиха, не, нали? Първото в старото село беше изградено пак така на доброволни начала, но и в новото имахме опит вече, хората имаха опит и изградиха този клуб. Чудесен, там посрещахме гости, там се правеха празници семейни, изпращания на войници, тържества и всичко. Но какво стана? През 1998 година, не знаем как аз бях в траур, тогава мъжът ми почина, не знаем защо този клуб се даде под наем на някаква строителна организация. А така, за това те прекъснах преди малко. Да. Изградихме, после го дадохме под наем и какво се случи? И какво се случи? Певческата група излезе да пее на Мегдана. Да. Обаче тя пее, както сега ще запее в студиото, да, ни под българско, по-българско. И я чуйте, ойдох, пойдох.